пичове, добре дошли в нов епизод на The Forest, в който ще играем аз и Симуис. Ще правим много оцеляване, ще правим поредица. Абонирайте се, лайквайте и нека започваме. Симуис, може да се представиш. Доста бързо. Те върта ма зад някаква се представя. Добре. Абонирайте се, момчета. Дартваме. А да ви сега къде ще ни спалне. А, така. Да я ви... О, храна. Още храна. Ако не слушаш, ще се случи същото, което се случи на тази. О, да, има го. Добре, с хора след малко ще ви покажа един глич. Ле, Какво викаш? я ме кажа за едното ми рокла. Ле, направо, човек. Дай я нещо ще го покесвам. А, мога да взема, what the fuck? Окей. Я вин сега. Да, носи готина. Давай, Може квалитетно. Я вин къде съм. Айде, може по-толкова фара. Ами... Добре, знам къде сме. Мисля, че знам къде сме. Да. Окей. След което, като отидем там, моментално ще отидем за модерната брадва. Искаш ли? Моментално, нали? Направо, като отидем там, отиваме директно за модерната брадва. Г. Би казал аз. Ставам. Къде да има рук? Батко, тази игра много на стамината отвъртително. Но началото като не си се развил и атлетизъмът си е нисък и тичаш 2 метра и се изморяваш, човек. Колко ти. Искаш ли просто да направим едно нещо? Като си построим базата, да убием животни, да вземем главите, да ги слагаме като такова трофей. Лад, и тук има лодка и ще да валим да експорнем лодката. А чакай, че съм взимал домашен любимец, човек. Ясно. Окей. Мене съм се двора сме взяли акулата, бе. Тично. О, да, охо. Какво има тука? Някакъв артефакт, окей. Някъде блок, мисинг. Да. Слушай, че може да стане след малко и ти да мисинг. Не знам, брат, направо... Абе, Сашо! Опа. Да. Я чакай малко, бе. То не е спалнало точно където трябва да сме, чакай малко, бе. Мале, верно! Ние сме точно там, къде трябва да сме. Да. Давай го колко остро. снурки. Така ли? Да направим такова. Според сега ще ви покажа пак един като Infinity Glitch за храна. Той не е Infinity Glitch, ама просто трябва да си ги събирате вие. Няма да си имам повече месо, че напълних с месо. Къде беше само, че? Защото всичко изглежда толкова странно, бе. То беше нататък. О, то беше нататък. Опа, това ли? Без ще валим ли за модерната брата? Че си остава куската глава. Трябва да насам. Но тук има тони изотските теми. Така. Хора, чакайте. Не. Да направи едно такова да има къде да спим. Го видим после. Добре, слагай го там. И давай да валим да вземем нещата от там, защото да мога да има модерна брадва. И да вземем да се натакуваме с соди. И да се направим червени. За да не виждат уния изроди. Така казано. И бати паяк.
Айде. Айде. Още цепим някакво дърва. О, да. Ви дърва, ще покажа Infinity Glitch за дърва, бе. Да. О! Сашо, с другата част от самолета! Не бе, не. О, чакай, бе. Ето до Си на това... глупа, бе. Ето за това изглежда всичко толкова странно, бе. Защото самолет се разбил тука, бе. Ми да. Другата част винаги е в снежа, бе. Ама аз чакай, че се обърках тотално. Майко. Ено, тук сме. Затова ми Сигурен изглежда ли? всичко толкова... Следващия епизод очаквайте... Поредица на... Да. RV Dariat, очаквайте следващия епизод. Айде, брак се вече, виж къде съм стилен пичага. Какво кажеш? Цак, цак. Я виж вече стилен пичага сама. Да, бе. Айде да върнем. Ти ще ги кажеш. Ще ги пада много ясно. Това си е фри армор, брат. Къде е гучето, бе? Ето го. Защо не слушай от другите? Те са... Всичките са тука. Те са други такива. Знаеш, че ни очакват малко по-такива кораби там в пещерата. Ако си гледал минали епизод. Да сещаш, те са двама. Ще ги правим, те са лесни. Че използвам един мет. Там има ли мет тук? Медови има, да. Даже са 5, мислиш. New Animal Discovered. Взимай гърби. Чакам. Искам си става няколко кости. Има сега 2 кости. Две кости, мерси. Няма защо. Чай. Една даже. Какво се правиш, нали си по-добър от мен? Нали си по-добър от мен, какво се правиш? Този пък. Кога ме видя по-добрата? Яви ми сега уевера. Два армора си направи горе. Сега екип. И да, между тези две къщички продължаваме по тази пътечка. И сме в фала на пещерата, бих говорил. Тия гъби не ги ешат са отровни. Отлично опит ти знаеш. Какво викаш? Не, отличен опит, да. Да. Така. Да паля ли бардата? Да. Моите брата ще запаля да ги трепам с огън. Еми да, това е целта. Чакай, ма. Първи разклон директно дясно. Аз брадвата? Да. Аз отивам долу, чакам те. Сега, вземем брадвата и тук раци деца долу и отиваме, почваме да си строим леко по лека база. Да се запаля да, брат. Защото са на вода, може би, премести ги някъде. Ди. Ставай. После ще ги обра, ако не се разпална. Тук има някакво колоци обаче. Къде беше динамита, бе? Не знам. Чук нещо, брат. Да. Пиратски! Аллаху аба! Абе, за демичко е по-добре, бе, айде и втората.
Да, бие повече демидж, ма е по-бавна и блокира повече, така че е по-хубава тази модерната. А първата просто е по-бърза. Чек съм спомнил. Катаната е най-доброто оръжие и мачетето, буквално. Да, добре. Да запазваме играта и това да. Значи няма да почваме с база, така? Да си имам. О, тия още са тука, идеално. Ай, сега на батио. И как на мен ми се парат? Нямам си не идея. Това за мен, нали? Да. Айде! Ядене. То дънер. Трябва да че им дава. Чакай малко, че ще се загубя. Като излезем, дай да построим това. Ония тент, там де си го служил. Там това за спането и да сейфваме и да спираме за днеска. Ей, аз забрах се поеди съм. Остане. Това се бои се. Тя има ли флаш ойде? Да, има флаш, да. И граната има... знаеш. Чакай му. 6 минута е после от тебе. Аз се загубих. Направи само. Към чукчето следвай просто. Да. Чакай малко час. Да, там мръв, там няма. Нека съм се до фърст. Това съм с до форест е по... Стамината много издържа там. А там мяташ... Тук работи ли така, бе? Как? Мятаме един динамит между дърветата и те падат. Да. Аре бе, питай се бе. Не се дръпни иначе. Не си го Пази, че има пиратки. Това баси и си фарма на дървета, брата. Ти го знаеш кой си фарм на дървета. Да, но и с количките. Да. Това вече е фарм, да. Направо другия епизод го почваме сутринта. Да бе. Мали та стамена направо ще ни подуди човек. Ти направим една пейка долу с почема. Да, тя да възвръща стамената. Тук ще го направим огради, ще има... Ти ако знаеш, на братовчет ми сървър какъв е. Че не съм ти го показал. Казвам се. 7 дървета иска това нещо. Айде още един път. О, Иво, просто това дърво е там го гръбна, дали ще падне? Голямото не. Първо му направиш нищо на него. Това е яко. Че без да иска да не го на гръбна. него нищо не му направиш. Това е вечното дърво. Да. Хилядогодишното. И голямо ориентирващо Докато цепиш дървета, бе, някъде тук да няма падане. Абе, оставя, бе. Ще ги търся тук в тъмницата. Айде, взимай две, аз две и добре. Айде. Идвам. Не е като в CS. Добре, пичове, това беше от днешния епизод. Абонирайте, лайквайте и най-вече коментирайте, абонирайте се с Симиза и айде. В нещо другото видео. Айде.